I say just give them hell. Ford F350 нито те натискат, нито ти свират, нито те интересува пътя, нищо не те касае. Просто караш. Суджуци, направих залог. Логично е да е това. Не съм сигурен, че това трябва да стане. Това стана, бе? Много съм заглъхнал. Карайте разумно, спазвайте знаците, не бързаме за никъде. Ще ви бъде доста интересно, постарали сме се, така че ще се радвам да се живеем до вечера на басейн. Да бръкнеш в кутията на Пандора. Плика вече е в ръцете ти. Отговорът го извади. С дясното ухо. А, не. Отвори го и извади всичките неща, като внимаваш нещо да не спадне под седалката. И за да не се чудиш къде да караш, нека започнем с първата ти локация. Айде, къде? Не. Но приключението, моля, не те стърти какво, но приключението. Да, очилата, трябваше да си взема очилата. Това е заради очилата, да знаете, не че не мога да чета. Само те питам. Сричам много. Не го ли виждаш ли си добре? Не виждам. Губят ми се букви и затова излизат някакви. Но приключението, моля те, не спирай на улицата, за да чистиш. Така, за да четеш. Значи не трябва да спираме. Да. Така, всеки. Айде, бегаме. За да направим отиде. Не е за екипаж. А какво пише? За водачи. Това е специално послание към водач. Послание към водачи. Специално послание. Да. А тук ли завиваме? Не, бе. Как не, бе? Леле, мада. Добре, че ги гледам. Това щеше да е за много... Не, по-натам не. Къде по-натам трябва да решим? Много са ми заглъхнали. На къде сме? Ние сме надясно. Надясно. Добре. А защо се разделихме? Това е долен ляв педал. Амбраж. Грозна работа. Благодаря ви, Евангел. Я дай виж пак, бе. Стига, бе, за кой път? Какво продава тук? Суджуци! Можеш да спрем. И да продължим след яденето. Май химикалката ни спря, да, това е за точките. Параграф 2, точка 6. Аз съм и пътя и истината. Това какво е? За накрая ти оставяме и най-важното в този плик, а именно картата и адресника. По време на приключението ще намериш различни числа. Те обаче не са просто някакви числа, а са номера на отделни точки от пътната карта, които ти показват за кое населено място да потеглиш в адресник. Още няколко отбивки имаше след това. Ако видя такова, ще спираме ли? Какво? За суджук. За ядене. Не. Ето суджука. Искаш ли? Не искам. Аз поисках. Ти питаш мене дали искам. Да, просто... И тук има. Има насъка. Не знаем от какво е този суджук, иначе сигурно може да е хубаво. Някакво месо. От месо е, да. И ти си гладен, много, нали? Гладен си. Някак си обладнях изведнъж. Ще ти дам едно месо. Не ще. По-скоро ще спрем на някой магазинче да вземем нещо. Тук има магазинче. Кремвирш, да. Вместо суджук, кремвирш, види. Суджука няма с кой да го минаваме. Трябва да завиеме надясно в интересна страна. Нямам никаква представа. Има скара. Имаше. Не пише. Спирачка.
Ай ми се виждаше по-далече. Почнах да държа много с тебе и прихващам вече такива, как да кажа, с годините лоши маниери на шофиране. Не трябва да снимаме. Ема трябва да слеземе. Добре, бе, ама трябва да ни пречи колата. Не бе, трябва да слеземе, бе. Ето колата ще е така, ето. Слизаме и го снимаме. Не, трябва да го изразим. Давай, кое да правим? Ето, това е манастира. Не е това манастира, той е вътре. Вътре е църква. Манастира е целият комплекс. Ево тук. Кажи ми точно какво трябва да направиш сега. Ма трябва да влеземе, бе. Не бе, тук пред вратата снима църквата. Само да се види. Не съм сигурен, че това трябва да стане така. Нагоре. Не. Е тук. Да виждаме през дупката манастир. Така ще се нагласи. Що пишеш това ли локацията? Направо пращай. Нали ти ми каза? А, да. Значи ето 280. Отиваме на бистро Мезалъците. Катинарите са вътре в заведението. И сега трябва да се ориентираме по тази карта къде е бистро Мезалъците. Глупости, напиши го на това, бе. Да бе, ясно. А не, град Пазар тук. Пише ли? Ето град Пазарджик. Ето е тук, давай, обявявай го и... По-тизми по мен. Близо катинарите. На всеки от тях има математическо уравнение. Това ми е любимото уравнение. Ние го правим. Тя явно не могат да сметнат. Те затова не могат да се включат в това. Сметни го правилно и намери точно това уравнение, чието отгоре състезателният ти номер. Търсим номер 30. Ето и втората кола. Там, виж? Къде? Се спрели хората. Къде се спели? Фак. Така, изнеси се по-над тук и се набие в тази малката, се качи на бордюра. Ето. Не, тук. Да. Още малко. Стиг. Там е чат GPT. Това е Велалея. Това е... Поредната простотия. По-лесно е за нас. Да, бе. Ма ние имахме проблеми с други неща. Сега какво? Не знам. Пуха е с нас. И къде? Някой намери ли? Фак, това няма такова. Този не е. 19 плюс 19 не е. 14 плюс 8 не е. 16 плюс 14 ето. Ето го. Номера, да. Това стана, бе. Какво падна? Е важно. Какво? Надявам се да е така. 112. 112 на локация. Давай, айде мете си вътре. Давай. 112 на Това да локация. видим кое няма. Народно читалище Пробуда. 1914. QR-кода е на входа. Значи отиваме в село Динката. Колко километра го дава? 14. 14 км до къде? До Динката. До Динката, ама там това до центъра на Динката. Може би ето това е нова буква за колекция. Това трябва да е село Динката. Спри тук, бе. Къде да спрем? Ми зад него може. Не искам. Той е тук, бе. Къде? Его е Леша. Къде? Алоша е това, да бе, вено е Алоша. Аз при пред времето аз влизаме да не се мотаме. Тук ще разпитам. Така, виж пътеводител, поредица от букви така на ресторант. Виж кода написан тук. Замени всяка буква от фалшивото име с нова буква, която се различава от съществува с толкова стъпки на майко ми има българската азбука. се получава? Бие от гъмбата. Това е... Мама мия. Не знам, Вили, какво ще получи след малко. Какво е това? Кода е много опасен. Бием готово тъга. Това всички трябва да е едно и също, нали така? Да. Да го разшифровам ли набързо? Айде,
Н, И, Ж, Ц. Са. Така. След това, виж кода написан тук. Ей тая тъпотия. Минус На всички е едно и също, плюс да. 2, минус 3, плюс 7, плюс 5. Гелеменово, намерихме го къде. Той затова Вили викаше, ако пътуваме с него. Тук сме. А не, за какво ни сочат направо? Да. Те спика зад него. Аз така си виж. Машка. Аз тебе не те видях. Ама аз викам, бе, Роша ги няма. Бе. Сложих, исках да сложа LT1. Не се получи и го продадох на избор. И след това си взех следващия Z28. Какво е това, бе, Вили? Очаквай неочакваното. И ти не мога да пишеш толкова красиво. Автоклуб ще пътува организирано на събитие в друг град. Като ще се държат в колона от 6 автомобила, Движат. както движи чулата. От 6 автомобила, както следва. 2 пикапа, с разход 12. Да. 3 леки коли с разход 8. И един ван с разход 10. Пътя, който трябва да изминат колоната е 500 км. Автомобилите се зареждат Предварително с точно гориво. За да изстигне за пътя и... Какво е това, бе? Председателят плаща общата сметка на бензиностанцията. Цената на горивото е 1,30 евро. Колко ще е общо гориво за всички? Дай пробвам нещо. Чай го видим колко момент това е. Кое, бе? Дай ми да го сметна, баш ще го сметна, бе, чакай. Биде решил тази задача. Кажи, че ще му дадеш това. Айде ти смети. Дай. 2 пикапа с разход 12 литра. 12 литра на 100. Сложи го по 2, 24. По 5 Да. е 120. Да, 120. Така, и един ван 10 на 100 имаме още 500. Още 50. Още 50. Още 50. 290. 290 по 1,3. 377. 377 е числото, трябва да видим за къде не са дестинация. Това е ненормално. Това е ненормално. Нямам представа. Логично е да е това. И какви са? БК. И то не трябва да е над... Има графити, Стефчо. Кара ти обясна смисъл. Много неща имат. Всичките стени са... Бе, има букви. Къде Вили отиде, бе? То бухал. Давай си. Ама чай, за какво са ни тези букви? Просто така сигурно да кажем, че сме били тук. Предполагам. Сигурно е тук. Най-вероятно. Аз не виждам. И на мен... Идва да ти кажа. Чао, Ванка! I say just give them hell. Добре.
Успяхме. Стигнахме до някъде. Какво? Паркирай. Как да паркираме? Да? Вие сте най-бързия екипаж. Съмнявате ли? 2 години ни надминавате нон-стоп. Всичко давам от себе си. Всичко давам, ама не става. Айде, няма време. Айде! Да, влизаме. Първо за един полит. Те ни викат ли? Може след мене. А, ти. Как лошо ни изпрелагаха, Вили. Мислих да куцна воланата. Лекичко, да го куцна. Так. Знаеш какво е превари? Направо на втора. Да, много лошо. Моля, влизай. Нямам идея. Здравей. Добре. Аз искаме това. Син. Айде, пишемете се. Моля се до теб. Не може. Здравей. Така, здрасти. Пати, погледни тук какъв стана, бе. Теглите един въпрос от 20, имате 3 възможни отговора, чета ви ги 30 секунди, имате да отговорите правилно, ако знаете въпроса. Дайте си паспорта. Какъв двигател е Porsche 968, произвеждано от 91 до 95 година? А. 6 цилиндров, Б. 8 цилиндров, В. 4 цилиндров, имате 30 секунди. 99% от прошетата са с 6 цилиндрови. 968 няма никаква представа какво е и затова 6 с 6. Казваш отговора 6 цилиндра. Грешен отговор 4 цилиндра. 4 ли са? Да. Здравстваме ви една точка. Губите. Кой номер сте? 34. 30. Чао, ще се видим в хотела, ако си го намерите. Ще го намерим. Айде. Айде. Чао, чао. Следващите, който е, да заповядате. Айде. Тръгвайте вие. Как така? Ние ще тръгнем, а ти ще ни чакаш. Чакам ви. Къде е хотел? Тук е хотела. Аз ще ви чакам на финалната дестинация. А къде е тя? Кажи, за да знам. Не мога да ви кажа, не знам. Имам маршрут. Знам, че ще стигна преди вас. Мога да се обзаложа, че няма да стигнеш преди нас. Да. Ще ти напълна догоре резервуара на колата, ако стигнем до Добре, последната. ако ти стигнеш тата, ще ти напълня своя. Не, ти ще го Добре, аз. Има го. Има го. Айде към другата дестинация. Вили! Направих залог. Забърза се, нали? Колко литра е? Ескам Гранд Хотел Банско. Какво? На... Кой е то? Дет ние ходим там. Гранд Хотел Банско. Не! В Гранд Хотел Бар... Леле, фака, направо това ще е яко. То не знам какво ми даде, ма направо. Ти кам така ме е хайпнал, бият ме тръпчинки. Колко? Час и 20, аз трябва да пикая. Айде сприя там да пикаваш. Много грозно. А не, Юро. Не мога видя някой познато тук. Банско, дай Банско пръв. Банско съм дал, нали? Навигация ползвам. Ще се пръсна. Керен ще да подмина. Стиснах и ръката, а тя стисна мъжката. В смисъл не беше катрива. Направи ми евала. Така или иначе ти не можеш да... Какво не мога? да стигнеш преди тях. През самооценка и така нататък. Нищо не ми говори. По-долу. Мисията в Гранд Хотел е сериозно. Да, те са от нашите. Готови сме да тръгнем. Няма значение, но прече си скъпи, той тук от строител. Не е тук, бе. Къде е? Ева, Бобчо. Сега, кой номер какви сте? 30. 30. Я по-кръвно число. Даже Светон. Свотон, да. Който искаше. Така, давам ви последната буквичка, която трябва да съберете. Ей, гледай какви букви съм записал. Какво може да сглобиш от слото? Само мъто го нямаме тук. А чакай бе, какво трябва да направим? На подвящо на дума. Ма какво трябва да правим с тази дума после? Да отворим онова там нещо, ще ми обяснат. Какви са те там? Това са ли те? Ох, извинявайте, че дойдохме преди вас, нищо, че бяхме след вас, но тук сме.
преди нас? Не, ние дойдохме преди 20 минути. Нали? Няма, ще качваме резервуара. 6 букви латински трябва да подредиш и кое им изписват, време е да решиш. Здравейте, добър ден! Здравейте, кой нова екипаж сте вие? 34. Играта е следната. Вие сте автомобилни хора, особено ти, познавач, водещ на YouTube канал за автомобили, тук не следва да се провалиш. В рамките на 30 секунди трябва да ми подадете 3 картончета, на които марката започва с буквите, които ми казахте. Марката, не модела. Начало. Леле, майко. А, Б, И. Акура. Матата. А какво? Акура. Акира. Акоки. Б. Виж, Б, не виждам нищо. Б. И век. И. Аз мога да не знам. Ясно. Инфинити, мадафака. И поставя. Б. Бишко. Б. Слот с автомобила, бързо. Направо не го виждам. Фащате тогава в принципа на изключването, свърши времето, подай ми едно, което е на късмет. Което не го знаеш. Тогава го знам. Не, само това не е. Така, добре. Сега, на картончетото отзад има цифри. Ако сте познали марката, печелите точки с тия цифри. Ако сте загубили, губите толкова точки. Така, това е Самкьонг. Семчон. Да. 4 наказателни точки. Така, тук обаче буква И, имате инфинити, печелите 2 точки, което е добре. И, разбира се, Акура, 1 точка. Да, не беше. Така, а сега да ви кажа, Б е марката Баркас. Така. Дили пред тебе беше. И това, като цяло сме минус една. Кажи, цяло сте добре. Цяло сте добре. На фона на другите сте много добре. Минете през рецепция. Да. Тогава, приятна вечер. Ето в този ресторант след 19 вечеря. Имате свободно време, да, спато, джакузито са отвънка в двора. Много ви благодаря. Успех. Желавам ви да смъртите. Айде, Вили. Не, Ванка няма никаква лека нощ, защото ще се видим още тази вечер. Така че, айде, Ванка. Айде. Не, от нещо Отпел съм се на 2 колена. Тук може да бяха още 2. Дори соловета. Айде ще гледаш дуплица. Гледай лошо. И нека да се заемаме с първите задачи.